Стефан Карайванов е правнук на Васил Карайванов, първи братовчет на Левски. С огромно желание Стефан иска да съхрани паметта на потомците си и техния принос за българската история. Така той решава да издаде книга в няколко тома. Там родственикът на Апостола разказва спомените на прадядо си Васил за най-големия герой в българската история. Самият Васил Карайванов също е революционер и един от основателите на Карловският революционен комитет през далечната 1869 година. Моят прапрадядо Генчо Карайванов и майката на Левски Гина Карайванова са брат и сестра. Съответно техните деца Васил Карайванов и Васил Левски са първи братовчеди. Васил Карайванов е освен това и касиер на Карловският комитет и собственик на Карайвановия храм, където Левски е отсядал. Там е събирал своите приятели на своите заседания на комитета. В стая номер 5 са се провеждали. И Васил Карайванов като цяло е бил неговата дясна ръка в Карлово. Карайвановия храм е интересен сам по себе си с това, че първо, освен че там е идвал и Левски, по времето на самата подготовка за Априлското въстание, там са идвали Бенковски, Каблешко, Волф. Даже Волф е бил болен, там се лекувал доста време при Васил Карайванов. И точно в този храм са провеждали много такива мероприятия, срещи, нали, на революционните дейци на Карлово и страната. Стефан споделя, че да бъдеш част от семейството на Васил Левски е огромна отговорност. С чест и гордост продължава да разказва за великите дела на дякона. Казва също, че не трябва да се сещаме за хора като Левски само на определени дати от календара. Има ли са тайен знак между Левски и Васил Карайванов? Ето това е тайният знак. Той се казва Овозинка. Така. Това е било един лист с написан текст на него, който се разделя на две. Едната част отива в Левски, другата в Карайванов. И когато Левски праща човек, който не е познат на Васил Карайванов, той трябва да носи своята част и те трябва да съвпаднат между двете части едно, като едно цяло. След освобождението на България, Васил Карайванов е първият демократично избран кмет не само на град Карлово, а и в страната. По негови спомени е възстановена изгорената до основи родна къща на Васил Левски в града.